И здравейте отново, приятели! Аз съм Jebes8 и днес пак сме в PvP BG Fight PvP. И ето я нашата къща с Сърмафин. Така да ви обясня какво стана преди няколко дена. Значи мен ме направиха ютубър, като виждате, ето, аз съм ютубър. Сърмафин стана билдер. И така, той ми направи тази къща, сложи малко често е тук, всичко го прави, ето, Envil. Доста готина къщичка, само че тук обсидиана, той е на геймод, разбира се, но все пак той я остави така и на мен обсидиана не ми стигна. Затова сега, приятели, отиваме да копаем. Изчакате само секунди. Както виждате, няма нищо променило се. Не знам колко са в момента. 11 и 13. И сега отивам да копая, може би. И това все пак ще е нещо като survival. Питат ме дали съм об. Много гадно, че ютубъра, аз нямам нито fly, нито game mode, имам само командата hit. О, вижте, на дървото има камък. Харесвате ли ми меча? Кит офицер. Sharpness Streak, много пък рефар спокойно. Това ме плаши. Вие не може да се чупи. Това някой го е сложил, приятели. О, къща. Може да има честове. Какво ще намерим тук, приятели? О, чест. Празно е. Ого. Охо. И нищо особено в тази дупка. Сега се качваме нагоре. Оп. Тук може да има нещо. О, както виждате, хора, още една къща намерихме. И сега ще идем до нея. Няма да грифвам, защото в сървърът е забранено и не искам да ме баннат. Вижте, хора! Майко! Велико! Доста хора си правят много готини къщи. Както виждате, ето. Добър дизайн. Да, това очаквах. И ето, празно е. Те сигурно нарочно са го остали празно. И за това. Защото остали са го празно, защото някой ще дойде. Ама не като мене, защото аз съм много добър, приятели. И така нататък. Няма значение. Ого! Приятели, аз си вървя, намирам честове, които пак са празни. Но пък може пък отдолу да има нещо. Кофти. Няма, приятели. Съжалявам за това, че няма. Тази част ще я спирам. И след малко ще
продължим с втората част. Тази къща не влизам, защото като гледам малко бедрок си пада. И ще я разгледаме. Надявам се да ви е харесало. Ако искате, натиснете subscribe или нещо такова. И чао!